Здравейте! Контурирането и хайлайтването са добре познати техники в грима, поне от 2-3 години, които служат за да подчертаем или коригираме онези части от лицето си, които смятаме, че има нужда, а и за да му придадем по-изразителен вид. Обикновено те вървят ръка за ръка, но можем да ги използваме и по-отделно. Контурирането и хайлайтването се правят с кремообразни или прахообразни продукти. Днес аз ще ви покажа как го правя с прахообразни продукти, тъй като смятам, че с тях се работи по-лесно, а и резултатът е по-естествен. Особено за тези от вас, които нямат много опит, а и за ежедневен грим, този вариант е много по-подходящ. За целта ще ни е нужен бронзер или компактна пудра, т.е. пресована пудра, която трябва да бъде матова и 2-3 тона по-тъмна от естествения цвят на лицето ни. Днес аз ще използвам за контуриране този матов бронзер на Too Faced. Цветът му се казва Chocolate Soleil. Ако нямате специална четка за контуриране, четка от такъв тип за руж или за лице ще ви свърши работа. Това, което трябва да направим, е просто да я стиснем почти при върха, за да може да получим една по-тясна част в края, с която ще можем да очертаем по-прецизна линия, която по-късно ще прелеем, но ако използваме четката в този вид или дори и по-голяма, ние няма да можем да контролираме нанасянето на пигмента и той ще стане на много широка ивица. През лятото контурирането на лицето може да се направи с бронзер, който има матови частици, тъй като тогава имаме загар от слънцето и изглежда много красиво, но през останалото време на годината е добре той да бъде направен с матов бронзер или компактна матова пудра, малко по-тъмна от лицето ви. Местата, които най-често контурираме са скулите, но след това, ако искаме да е малко по-тясно или по-късичко, челюстта и около челото, около косата. Разбира се, ако имате много малко чело, много финно и тясно носле, както и ако скулите ви са много силно изразени или челюстта ви е доста, примерно ако е малко по-квадратна и доста изразена, няма да има нужда там да нанасяте бронзер, тъй като ще ги подчертаете още повече, а този ефект в такъв случай не би бил желан. Затова аз ще покажа основните принципи в контурирането и вие ще съобразите спрямо лицето си, кое би било подходящо за вас. Най-добре е да пробвате, да видите как на вас ви изглежда. Ако ви харесва, няма никакъв проблем да го правите. Трябва да се пробва, за да се види дали това е подходящо конкретно за вашите черти. И сега да поговорим малко за хайлайтването, след което ще пристъпим към основната работа с продуктите. Хайлайт от английски означава подчертавам. То може да се направи с два типа продукти. Единият тип продукт е коректор, който трябва да бъде 2-3 тона по-светъл от лицето ви. А другия продукт, с който се хайлайтва, най-често скулите, горната част на устните и някои обичат да подчертават нослето си също, е такъв тип хайлайтър, който е също тип компактна пудра, но съдържа бляскави финни частици. Най-лесно е да запомните, че се хайлайтва централната част на лицето. Ако си представите, че рисуваме сърце в централната част на лицето, ето това е мястото, където лицето трябва да бъде изсветлено. Т.е. зоната под очите, брадичката, между носа, самия нос и ето тук средната част на челото. Разбира се, това всичко е въпрос на желание, дали ви харесва да го правите, дали имате нужда. Аз лично не обичам да хайлайтвам лицето си с коректор, но сега ще го направя, за да видите как точно би трябвало да се случи. Ще го направя с този коректор на Maybelline, който е номер 20 и цветът му се казва Sand Sambal. Нанасям го под очите във формата на триъгълник към слепоочията и ще го разнеса с гъбка тип Beauty Blender. Може да нанесете на централната част на носа, тук под носа и на самата брадичка, както и на челото, разбира се. Аз няма да нанася много, тъй като не съм
фен на наслояването на продуктите и смятам, че на моята кожа те не изглеждат добре, но все пак надявам се резултатът да е добър. И сега ще използвам този хайлайтер за скулите и за горната част на устните. Може да го нанесете и на носа също. Може би ще нанеса малко и там да видя как ще се получи. Хубаво е, ако нанасяте над устната, да го нанесете първо него и тогава червилото. Ето виждате как изглежда хайлайтера. Някои от хайлайтерите имат цвят. Сега ще ви покажа другият ми от Wild and Wet, който е много по-прасковен цвят. Има може би лека розова нотка в него. Предполагам сте виждали хайлайтери с синкав отблясък, с лилав, но лично аз не ги харесвам. Изглежда ми като посинено лицето. Има и кремообразни хайлайтери. Според мен се нанасят по-трудно. Аз пробвах един на Maybelline и не успях да го прелея добре. Цвета и консистенцията ми харесаха много. Опитах с пръсти, може би трябваше да го направя с Beauty Blender. И сега горната част на устната. Идеята на хайлайтването е да привлечем светлината там и затова хайлайтваме участъци, които искаме да са най-видими. Ако имате пъпчици в тази част на кожата или просто порите са ви по-големи, имайте предвид, че слагайки хайлайтера, те ще са още на показ. Така че трябва да съобразите и това. Като го слагаме на горната устна, целим абсолютно същото, както и подчертаването на очите. С коректора едновременно прикриваме тъмните кръгове и едновременно изравняваме тена. Продължаваме с контурирането. Ще започна от скулите, тъй като това е местото, което е най-често предпочитано за контуриране. Както ви казах, взимаме такъв тип четка, която ще стиснем леко в края. И за да определим къде точно да бъде контура, слагаме четката от върха на ухото си, посока устните. Това е линията, на която трябва да стъпи нашия контур. От тук надолу, от тази част надолу не трябва да преминаваме. Ако нямате много добре изявени скули, друг начин да намерите тази линия е като приберете бузите си навътре, ето така. Ето виждате как естествено се очертава тази сянка. И третия начин е когато напипате коста на скулите си. Точно под коста трябва да бъде вашия бронзър. Но тук е малко заблуждаващо, защото коста идва насам, а бронзър трябва да дойде леко надолу в предната си част. Докъде трябва да стига този контур? Ако гледаме фронтално и изтеглим мислена линия от края на окото вертикално надолу, ето тук е мястото, където трябва да свършва бронзърът, т.е. от тук до тук. И нека да го направим. Ще контурирам доста по-силно лицето си, за да бъде видно за камерата. Много добре изтегляйте бронзъра към косата. Особено ако сте с пусната коса, тогава може да си позволите и да нанесете малко повече бронзър в най-вътрешната част. И сега отпускаме косъмчетата на четката, за да можем да прелеем добре тази линия. Преливаме с много леки движения и за да се случи това доста по-лесно, особено когато нямате опит и ако четката ви не е много мека, трябва да я държите малко по-в края, защото ако я хванете тук, ще упражнявате несъзнателно повече натиск. И продължаваме с челюстта. Точно където свършва лицето ни и започва врата, трябва да нанесем бронзъра много леко. Тази линия трябва да е много мека, много добре прилята. А тези от вас, които имат по-квадратни лица и много изявена челюст, не би било добре да я подчертават. Или другия вариант, ако лицето е много широко настрани, ако си представим, че тази част на мен не ми харесва, ето тази част, то аз мога да кача бронзъра малко по-нагоре и по този начин,
Когато светлината падне, лицето ще изглежда ето така, малко по-слабо. Начинът, по който контурираме носа. Трябва да вземем такъв тип по-прецизна четчица и сами виждате как аз имам естествена сянка от двете страни на носа. За да изглежда той по-тесен, трябва да преместя тази сянка малко по-навътре. Друго нещо, което трябва да направим, ако искаме носа да изглежда малко по-късичък, просто трябва да затъмним ето тази част от тук, примерно надолу. В горната си част, контура, който сме направили, трябва леко да се прилее към веждите, защото виждате, че естествено тази сянка продължава и към веждите. И последно челото. За повечето от нас е най-добре да се контурира в линията около косата и слепоочията. Ако то е много високо, можем да го контурираме и в горната част. Пробвайте и двата варианта, вижте кое ще ви харесва. Аз лично контурирам само в тази част челото си. Не смятам, че моето е толкова голямо, за да го затъмнявам и в тази част. Надявам се да съм ви била полезна. Вашата подкрепа е важна за мен, така че ако ви харесва видеото, ако го намирате за интересно и искате да гледате още такива видеа, не пропускайте да го харесате и да се абонирате за моя канал, за да получавате първи известия. Съвсем скоро очаквайте грим за Свети Валентин. Надявам се и да намерите идея за своята празнична вечер. Благодаря ви, че бяхте с мен. До скоро!